Здравейте и отново благодаря за поканата на студентите от Медицинския университет или по-скоро факултет в Бургас, които ме поканиха за този разговор. Наистина оценявам, че те ми изпратиха тази покана и се надявам да им бъда полезен. Сега има технически причини, така че може би аз ще говоря през повечето време, но вие не се притеснявайте да ме прекъсвате с каквито и да е въпроси в чата или по микрофон може да се включвате. Има над 80 човека на линия, което много приятно ме изненадва. Аз имах някаква структура подготвена, очаквах да получа и въпроси. Може би в началото искам да поговоря малко за илюзиите, които аз имах като студент. След това, ако остане време, ще покажа един клиничен случай накратко, който добре илюстрира нещата, за които ще ви говоря в първата част. И след това към края може да задавате въпроси. Аз ще отговарям на тях, ако нещо не ви е ясно, и по време на моето изложение, което ще бъде доста свободно, даже бих казал прекалено свободно. Имам тук няколко опорни точки. Но първо, нека да започна с това, че когато бях студент преди повече от 10 години, си мислех, че уча по правилния начин, че върша нещата, които са необходими да стана добър лекар. И когато завърших, разбрах, че това не е така. Може би забравих да се представя, че съм гастроентеролог, работя в София, съм завършил Медицински университет София, или по някой път казвам, че съм жертва на Медицински университет София, тъй като след като завърших, осъзнах колко не съм научен за ежедневната работа и тепърва трябваше всичко наново да се обучавам предимно сам. Нека да започнем от най-очевидните проблеми и след това ще продължим към по-дълбоките, за които може би дори не сте си замислили. Първото нещо е, че вие като студенти най-вероятно учите по стари учебници, които са тотално неадекватни на съвременната медицина, която се развива в Европа. Тоест, вие сте поставени в едно незавидно положение спрямо вашите връстници, обучаващи се в Германия, Англия или където и да е другаде. Те четат от учебници, които са писани преди 1-2 години, които са съобразени с медицина, базирана на доказателствата, докато вие най-вероятно четете от учебници, които са на 10 години, може би са ксерокопирани, по мое време със сигурност беше така, и са написани по лош начин. Защо се случва това? Смятам, че е много трудно да се напише качествен учебник, изисква време, усилия, а хабилитираните лица не отделят значимото внимание специално на учебниците, тъй като смятат, че това е нещо, което е стъпка към новото ниво на тяхната хабилитация. Например, това се отчита като публикация и като точки за доцентура или за професура, така че се пишат по 1-2 абзаца понякога няколко глави от учебник и се водиш като автор и се водиш, нали, че много си допринесъл за това, но качеството никой не го оценява. Така че на първо място ви препоръчвам да четете само и единствено от английски или американски учебници или пък германски, който какъв език знае, но да не е от български учебници. Тук е момента да спомена, че има два начина на учене по време на следването. Едното е да учите за изпити, за оценката, за стипендия или за каквото и да е друго, т.е. да спазвате препоръките или ритъма на самия университет. Т.е. отивате на лекции, съответните изпитващи си имат някакви техни си изисквания, които очакват да чуят дословно това, което са ви казали на лекции. След това разбират, че вие сте били на техните лекции и ви пишат по-висока оценка. И вие смятате, че всичко това е чудесно, обаче това не ви подготвя за реалния живот. Защото много често ще забележите, че когато вече станете лекар, аз това като студент бях доста така покълнат от илюзии. Имах илюзията, че лекарите около мен, които ми преподават, са компетентни, четат, разбират и мога да им се доверя за всичко. След това, като станах лекар, разбрах, че далеч не е така и в момента ме е страх да пратя мои близки на лекар, просто защото знам, че не се чете. Не се чете не защото лекарите са глупави, а защото нямат стимул да го правят. Системата просто не го стимулира това. Системата, знаете, че е базирана на брой процедури, отчитане на пътеки, отчитане на прегледи. Тя въобще не се вълнува от крайния резултат, какво се е случило с пациента. Няма отчитане на качеството, има само отчитане на какво сте направили, изпълнили ли сте минимума по пътеката или минимум по амбулаторния преглед, който се изисква, но след това пациентите започват да обикалят от лекар на лекар и са недоволни. Това е част от моето ежедневие. Така че аз като студент имах илюзия, че
моите асистенти или дори професори са задължително много знаещи или поне достатъчно четящи на средно европейско ниво, каквото и да значи това. След това загубих тези илюзии. И трябва да ви кажа с прискърбие, че в България на практика не се практикува масово медицина базирана на доказателствата. Това е много голям проблем, по-голям отколкото си представяте. Защо? Първо, какво е определението за медицина базирана на доказателствата? Това, което аз опитвам да популяризирам. Това е прилагане на най-добрите научни данни към момента, подчертавам към момента, при диагнозата и лечението на пациенти в реалността. Сега, като ви го казвам това определение, вие ще кажете супер, нали? Естествено, че ще прилагаме най-добрите данни, няма да прилагаме някакви второстепенни данни или нещо отхвърлено в миналото, но като се замислите, в България това е по-скоро изключение, отколкото правило. Тоест, вие по време на следването не сте обучени какво е медицина базирана на доказателствата, съответно като завършите, не я практикувате това, което ви кажат в клиниката, това, което прави в шефа, съответно това се нарича на английски eminence-based medicine, т.е. медицина базирана на личността или на шефа, т.е. този, който е най-отпред, най-видният представител на клиниката. Много често ще получавате отговор защо се прави това така, защото винаги сме го правили, защото шефът така го прави. Това не е медицина базирана на доказателствата. Това е медицина базирана на традиции, на истории, на лично мнение, на опита до сега. Но, за съжаление, това не води до оптимален резултат на пациента. Много често от много лекари, които не е задължително да са от моята специалност, най-вече от по-старото поколение, те казват, че опита е най-важно. Сега за някои хора е трудно, включително и за пациенти, да им промениш мнението за това, че наистина някой смята, че опита е най-важно, но всъщност имайте предвид, че хората, които го казват по този начин, аз вече смятам, че са арогантни и дори леко опасни за пациентите. Защо? Защото ти поставяш твоя опит над препоръките, които са формирани в резултат на много сериозна дискусия и процес на рецензия от десетки други твои колеги в Европа, които са се събрали, обобщили са научните данни и са излезли с някакви препоръки. Ако ти кажеш, че твой опит е по-ценен от това, което е обобщено знание, което е обобщено от публикация. Публикации, между другото, се правят изключително трудно, особено в България, тъй като първо, че нямаме координация, второ, че нямаме и толкова възможност, нямаме регистри, нямаме възможност лесно да събираме данни, да ги обобщаваме след това. Но когато ти противоречиш на актуалните препоръки, ти противоречиш или защото не си ги чел, или защото другото е дори още по-лошо, чел си ги, ама смяташ, че твой опит е по-ценен, тогава ти почти сигурно гарантираш, че пациента ще има по-лош резултат от този, който е оптимален, ако се спазват препоръките. Така че вие, доколкото помня, мисля, че учите примерно 1 час медицина базирана на доказателствата по социална медицина и там я сте научили нещо, я не сте научили какво е това медицина базирана на доказателствата, но ако не я практикувате, ще си имате рано или късно проблеми и то не задължително от пациентите и от колегите, а от медицински адвокати. Аз понякога консултирам медицински адвокати, естествено малко анонимно, защото те имат понякога нужда от разяснение на актуалните препоръки и съответно даже аз се очудвам как понякога адвокатите знаят повече от лекарите, защото стигнали се до дело, за съжаление, тогава вече се проверяват по актуалните препоръки, но когато е късно и тогава почва едно скубане на коси, така ли сме го направили, не сме ли го направили така, викат се едни експерти, правят се експертизи и сложно е. Но ви казвам, рано или късно това ще се случи и в България. Все още има прекалено малко дела, някой ще каже, че има много, но за мен все още са прекалено малко и май ще се научим по трудния начин как трябва да спазваме правилата, само когато бъдем натиснати от медицинските адвокати. Повярвайте ми, те знаят как да си намират информацията. Така че вие не сте обучени още като студенти, предполагам, как да си намирате информацията, как да я тълкувате изводите им, как да прилагате в реалната медицинска практика. И друго нещо, което смятам, че аз и го имах като илюзия, най-вероятно и вие го имате, това е, че когато завършите, вие директно сте хвърлени в една сурова система, която най-вероятно няма нужда от вас или не по такъв начин, който вие си представяте. Сега знаете много добре, че зачисляването за специализация вече става с интервю, което е тотално компрометирано почти във всички случаи.
Тук ако има някой несъгласен, може да се обади, но на практика е така. Местата, особено по-апетитните, предварително са оговорени на кого ще бъдат. Знае се дали с връзки, най-често, по-рядко с пари, по някой път и секс. Така се изрази един бивш министър на здравеопазването. Аз него често го цитирам. Той каза, че зачисляване на специализация у нас се започва с връзки, пари или секс. Не е задължително в тази последователност. Точка. Това бяха точните думи. Мисля, че напълно коректно го цитирам. И горе-долу си е така. Тоест, вие сега сте били много, да го кажем, ентусиазирани, може би сте изкарвали високи оценки. Изведнъж отивате. Първо, че може би няма да подходят много така внимателно към вас. Ще гледат почти задължително като на някаква, да го кажем, работна ръка, която тепърва трябва да се доказва, което само по себе си не е лошо. Въпросът е, че вие имате някакви конспекти там за специализация, които най-вероятно не се спазват, защото няма време да се спазват, защото това изисква усилия. Подписват се там някакви протоколи, че уж сте минали обучение по нещо си, обаче вие всъщност не сте минали такова, защото най-вероятно са ви разпределили за писане на епикризи или за грижене за прекалено много легла и изведнъж вие почвате да губите ентусиазъм. Може би някои от вас искат да ходят в чужбина, други смятат, че ще се преборят в системата. Тук аз често обичам да цитирам 5 стадия на тъгата. Това е по Елизабет Кублер-Рос, която е описала 5 стадия на хора, които тъгуват или защото те имат терминална болест, или защото близките им имат терминална болест. Тези 5 стадия не са задължителни, нито са задължителни в тази последователност. Някой ги оспорва, но според мен те са доста показателни за системата, в която съществуваме, която също е в едно терминално състояние. И аз съм убеден, че вие ще минете през тези стадии. Не задължително, всичките не задължително в тази последователност, но е хубаво да ги знаете. Първото е denial или отрицание. Тоест, вие сега като студенти на дъхари казвате, не е вярно това, нали? Системата не е чак толкова лоша. Когато аз завърша, ще се оправи, ще се оценят нещата, които върша. Това е първият задължителен. Вие отричате реалността. След това, когато видите, че всъщност не може да отричате реалността, обикновено следващия стадий, който пак не е задължителен, е бергенинг. Бергенинг означава нещо като пазарене. Тоест, вие опитвате да се спазарите за вашата позиция или да кажете, аз сега ако направя това, ще получа ли онова. Тоест, вие се опитвате по някакъв начин да подобрите състоянието си, което обаче не е много ясно дали ще стане. Следващия стадий е anger, то може би дори и втори или трети, не съм много сигурен, но вие се чувствате гняв, че нещата не се получават. Каквото и да пробвате, не се получават и вие вече не сте в отрицание, не се опитвате дори да се пазарите по някакъв начин, ами просто чувствате гняв, че нещата не се променят както вие искате или както сте си ги представили. И следващия стадий, четвърти, е депресия. Тоест, вие вече изведнъж осъзнавате, че нищо не може да промените, че системата си върви на самотек, че се отчитат пътеки, че се отчитат бройки, че дори, това ми се е случвало на мене нееднократно, вече не, разбира се, но в началните ми години на лекар се е случвало, когато аз показвам на таблета алгоритми, какво трябва да се прави в някои ситуации, съм така бивал отхвърлен с лекаря и каза, нали, тук така се прави, не е баш това и въобще никой не те отчита. Никой не те отчита, макар и ти да предлагаш нещо, което дори това не е твое предложение, ти просто показваш какво в Европа или в Америка са решили, че е най-добре да се върши по алгоритъм и отново така много деликатно те заобикалят и казват, нали, ще правим каквото винаги сме си правили. Така че това е стадия на депресия, в който вие осъзнавате, че не може да промените нищо и финалният стадий, в който аз съм, това е acceptance, т.е. вие приемате и се примирявате, че просто това е положението и че не може да промените нещата. Сега малко депресиращо може да ви звучи, но това е истината и вие, предполагам, ще минете през тези стадии и е хубаво отрано да се подготвите. Може би сега е добре да доброволстват. Нали? Това доброволстването означава да вършите черна работа, като отидете в някаква клиника и седите там примерно 1 година и след това очаквате да ви пуснат място, защото са ви забелязали вашето желание. Със сигурност има много такива случаи. По някой път става, по някой път не става. Когато правихме подкасти към Българско рационално общество, имаше един лекар, който извън официалния разговор ни каза, че е доброволство в една клиника над 1 година и накрая просто не са го взели и са го изгонили. Така че не винаги това става. И трябва да знаете отрано да имате идея. Аз нямах отрано идея, защото
всъщност когато аз завърших, това беше последната година, когато имаше изпити. Ние още не знаехме, ще отпаднат ли изпитите, няма ли да отпаднат, ще важи ли оценката от дипломата. И всъщност аз даже тогава мисля, че бях на първо място по успех от мъжете. Общо не, защото имаше няколко жени с по-висок успех от мен. Не искам да влизам в тази тема, но повярвайте ми, за жените е по-лесно на изпити. Това няма проучване за това, но е така, гарантирам ви го. Аз съм прекалено агресивен и на изпити винаги ме порязваха на някои от тях. Хубаво е да сте смирени. Хората обичат, нали, когато някой е смирен, въпреки че така пък системата не може да бъде пробита. Но да не се отплесквам. Това се опитвам да ви кажа, че аз винаги, нали, учех като за изпити и смятах, че съм теоретично подготвен и като завърших, разбрах, че всъщност не съм теоретично подготвен за реалния живот. И бях тръгнал да ви казвам, че е хубаво да доброволствате, защото виждате реалната практика, а не това, което е по университетите. В реалната практика ще видите много неща, които няма да ви харесат и е хубаво отрано да ги обсъждате и да смятате, да си правите сметката дали това ви харесва и искате това да работите, особено в България. Аз имах тотален шок, нали, въобще, въпреки че бях студент в клиниката, където сега работя, но нещата като студент изглеждат съвсем различни от това, което е сега като лекар. Даже като идват студенти при нас, казват, леле, колко е хубаво, нали, такава организация, на рапорт виждат колко стегнато действаме, но реалността може да е много по-различна от това, което виждате като студенти. И може би последното, преди да ви покажа един случай, който илюстрира всичко това, което казвам, е, че трябва да се ориентирате отрано. Ако аз трябваше да кандидатствам, както е сега с интервю, това ви гарантирам, ама 100%, че нямаше да съм на мястото, където съм в момента, за добро или за лошо. Не знам дали е за добро или за лошо, но ако трябваше, нали, да има интервю, нямаше да ме вземат на мястото, където сега работя. Имах, нали, достатъчно висок успех и от изпитите, и от най-вече писмения изпит, който беше по гастроентерология. Тогава, между другото, за 9 места се явиха 30 човека. Като ви казвам 9 места, може би това е хубаво да го уточня, 9 места беше така наречената тогава платена поръчка. Платена поръчка, понеже нямаше държавна поръчка, 0 места държавна поръчка, имаше само 9 места платена поръчка, което означава, че те ви дават 2 минимални работни заплати. Даже не съм сигурен дали министерството не ги даваше, не съм сигурен дали болницата или министерството, това беше отдавна, но ви дават 2 минимални работни заплати, а пък ти си задължен, поне си платена поръчка, да платиш 180 лева като уж обучение, т.е. ти си плащаш уж да те обучават, но реално ти работиш в клиниката. И тогава 2 минимални работни заплати бяха, мисля, че първоначално 580 лева, т.е. аз съм взимал 580 лева, това ми се води, нали, заплата бруто, което знаете, че след данъците става още по-малка, и отделно съм плащал 180 лева всеки месец, така че може да изчислите, че реалният ми доход е бил под 400 лева на месец. Сега, знаете, инфлация, но 400 лева и тогава си бяха малко, и сега пък са съвсем малко. Добре, че тогава първите години работех като медицински преводач и от тази гледна точка успявах някакси да вържа двата края и успявах да чета и повече учебници на английски. И някак си изградих тези навици, въпреки че смятам, че прекалено късно ги изградих. Даже смятам, че в последните 2 години натрупах повече знания, говорим само за знания, за умения със сигурност, но само за знания говорим, отколкото в предишните, може би, 8 до 10 години. Това ви го гарантирам. Тоест, когато вие изградите начини за ефективно учене, тогава нещата се случват много бързо. А какви са начините за ефективно учене? Ами това, което ще ви дам като съвет, е да се абонирате за, да кажем, първите 5 или 10 списания в вашата сфера, където сте решили да се развивате. Виждате ги, те много лесно се виждат по импакт фактор, кои са 5 или 10 най-престижни списания. В сайта на всяко от тях има като бюлетин или alerts, може да се абонирате, т.е. всеки ден аз получавам на имейла си, може би 10, не 10, но поне 5 на ден получавам мейли с нови статии в тези списания, на които съм се абонирал. Ако имате повече време, четете по-подробно статиите. Аз това, което правя, е, че чета, разбира се, абстракта. Ако нямате време, четете само абстракта, който е до 300 думи, вие може да го прочетете докато се качвате в автобуса. Но четете Introduction, което е въведението, защото там ви синтезират най-важните неща по въпроса, и след това Discussion, където е обсъждането, където авторите обобщават това, което са открили в тяхното проучване, може да спекулират
въведат някаква хипотеза, теория, която в бъдеще да се потвърди или да се отхвърли. Но това са най-ценните, даже не толкова методологията, дори не толкова и резултатите, защото те са обобщени в дискусията, но четете абстракта, въведението и дискусията. Ще видите как много от нещата, които се изпращат от чуждестранните списания, там да се публикува е много трудно, се различават от българската действителност. Това, което се прави. Най-лесно е да кажем, различават се, защото ние имаме по-малко пари, или примерно сме недофинансирани като пътеки, обаче в много случаи това не е така. Тоест дори не става въпрос само за пари, за техника или за оборудване, ами става дума просто за желание или за работа на конвейер, тъй като ако искате да направите някаква що-годе нормална сума, трябва да правите конвейер, особено пък ако работите на амбулаторен преглед с направление, което за мен е абсолютна подигравка с лекарите. Тоест, вие сте задължени да работите на някаква цена, която е определена централно от касата и съответно пациентите пък след това са недоволни, ако вие кажете, че не работите с направление, други работят, защото си казват, сега като работят с направление ще дойдат и други, които може да са по фондове, може да са платени и така, че става един жесток конвейер, където качеството просто пада. Това може да сте 100% сигурни, че качеството пада. Виждам, че ударихме 100 човека и май време да ви покажа един случай, който демонстрира точно това, което се опитвам да ви кажа. Сега аз ще се опитам да пусна един кратък видеоклип, който е точно 1 минута. Той е доста по-дълъг, но 1 минута е това, което искам да ви демонстрирам, но преди да го пусна, да ви кажа една типична ситуация в моята сфера. Сега, представете си 70 годишен мъж, който за годините си е в много добро състояние. Преди известно време той е имал колоноскопия, където са му махнали един полип, който не е особено опасен бил тогава и сега идва за контролна колоноскопия. Между другото, на Запад, в развитите страни, една огромна част от работата на гастроентеролозите е точно това: скринингови колоноскопии и проследяващи колоноскопии, където се търсят полипи, които се развиват постепенно, опасните полипи, до рак на дебелото черво, и основна цел на колоноскопията е да се открият полипи и да се отстранят по правилен начин, което предотвратява развитието на рак. У нас далеч не е така. Имаме много повече от така наречените диагностични колоноскопии, т.е. когато човека идва с оплаквания. Скринингови са тези, при които човека е без оплаквания, е навършил, да кажем, 50 години и идва профилактично скринингово. А тези, които идват с оплаквания вече някакви, те се водят диагностични. У нас диагностичните са много повече от скрининговите, защото масов скрининг няма, което е едно сериозно престъпление спрямо народа, тъй като той доказано пести и пари на системата, защото не се стига после до скъпа химиотерапия, и спасява животи доказано. Така, представете си един такъв човек на 70 години, който идва за контролна колоноскопия, в миналото е отстранен полип, който не е от най-опасните, даже може да се каже, че идва сравнително рано, защото ако спазваме американските критерии, той трябва да дойде след 5 или дори след 10 години, само че тези критерии са приложими в случай, че сме направили качествена колоноскопия, което има един куп изисквания, които масово не се спазват у нас, по простата причина, че ако се спазват, това ще отнеме повече време. Ви казах, че масово се работи на конвейера. Примерно едно от тези изисквания, само да ви кажа като пример, е, че трябва да има време на излизане с апарата, т.е. време за оглед за полипи минимум 7 минути, т.е. трябва 7 минути да отделите, да гледате и да търсите полипи зад гънките на червото, на завои, и това време се засича. На Запад следи се, даже се следи един друг показател, който също е важен. Няма да влизам в подробности, защото не всички се вълнуват от това, но повярвайте ми, накрая има смисъл. Тоест има показател Adenoma Detection Rate, колко аденоми, които са потенциално опасни полипи, намирате на 100 колоноскопии. Тоест ако на 100 колоноскопии, такива, които са скринингови, които ви казах, че в България са редки, но да си представим, че на последните 100 колоноскопии, ако сте открили 10 аденома, т.е. имате Adenoma Detection Rate от 10%, това е много ниско. Това означава, че лекарят изпуска полипи, което е проблем, защото след това ще се развие интервален рак, т.е. човека си мисли, че е защитен, защото е направил изследването, обаче всъщност полипа е изпуснат, той се развива и след една година, примерно, става на рак, което е типичен интервален рак, което е нещо, за което на Запад много се съдят, много се съдят в САЩ за интервален рак, и така, че там се чудят само как да си подобрят качеството на колоноскопията, за да не ги съдят за интервален рак. Той няма смисъл да говоря повече за интервален рак, но представете, сега ще се опитам да пусна, само да се надявам, ще пусна записа. Момент да видим дали ще мога.
Момент. Да видим. Така, виждате ли клипа? Кажете дали го виждате. Да, вижда се. Така, сега ще го пусна. Сега, това е край на червото, преди да го пусна. Това тук, което виждате горе на 12 часа е апендикса, отвора на апендикса, т.е. това е в края на дебелото черво. Подчертавам, че контролната колоноскопия, когато се стигне край на червото, както сме тук, трябва да има време на излизане 7 минути. Този човек, миналото имал качествено проведена колоноскопия, където е отстранен един полип. Аз до тук при влизане не съм открил полип и сега трябва да тръгвам да излизам, като трябва да оглеждам 7 минути. Но искам нещо важно да отбележа тук. На някои места се препоръчва, това не е задължително, но е силно препоръчително, когато се стигне края на червото, да се влезе и в тънкото черво. Това не е задължително, защото в тънкото черво не се развиват такива аденоми, както се развива в дебелото черво и те не прогресират към аденокарцином, да го кажем по този начин. Така че в тънкото черво се влиза обикновено, когато имате болест на Крон, което засяга тънкото черво, но аз винаги влизам в тънкото черво, което в този случай спаси живота на този човек. Просто дори и само за тренировка, не винаги това е лесно. Между другото, сега ще пусна записа да видите, даже директно го пускам. Но да тръгне. Тръгва ли? Да. Така, това е апендикса. Ще видите сега, ще се опитам да вляза в тънкото черво, което не винаги е лесно и отнема време. По някой път даже доста време може да отнеме, когато ето тук в ляво е клапата, така наречената или отсекална клапа или клапа на Балхин. Ето тук са устните клапата, където първия път мисля, че не успявам да влеза. Сега ще пробвам, може би, и втори път, мисля, че да. Ето тук някъде е преходната зона, но ме изхвърли и сега отново се връщам и отново пробвам. Това ви го казвам, че не се отказвам да вляза в тънкото черво, въпреки че първия път не е станало. И сега, ето това влизаме в тънкото черво и сега гледайте какво се случва тук. Не очакваме нищо, това е нормална лигавица на тънкото черво. Изведнъж на тавана се появява нещо, което не трябва да е тук. И аз първоначално, разбира се изненадвам, защото сега ще дам един стоп кадър, само нека да хванеме по-хубав образ. Но виждате, че има нещо, което видимо се различава. Ето тук може би така е добър образ, мисля, че го виждате. Сега това е нещо, което се издава във вътрешността на червото и на върха му има по-бял участък, което е разязвяване. На това нещо със сигурност не му е тук мястото. Подчертавам, че пациента няма никакви оплаквания. Той идва за контролна колоноскопия в сравнително добро състояние, около 70 годишен мъж. Аз съм влязъл в тънкото черво. Предишната колоноскопия не е влязла в тънкото черво, защото не е задължително да се прави. Добра практика е препоръчително, но не е задължително и никой няма да обвини предишния ендоскопист, че не го е направил. Но това тук се биопсира, разбира се, и излезе. Някой може ли да предположи какво излезе? Как ви изглежда това в тънкото черво? Съвсем близо до клапата. Някакви идеи има ли? Аз в моята биопсия, когато изпращах на патолога, писах съмнение за лимфом, защото тънкото черво обикновено при туморите на тънкото черво са много по-редки от тези на дебелото черво и понякога са лимфоми. Аз писах обсервацио лимфом, съмнение за лимфом, но очудващо или не излезе невроендокринен тумор. Невроендокринните тумори са като цяло редки. Невроендокринните тумори в тънкото черво могат да метастазират и затова винаги се оперират. Те не се махат ендоскопски, не се оставят и просто така да си седят. И този човек излезе с невроендокринен тумор, случайно открит, просто по рутинно и случайно влизане в тънкото черво. След това тези хора се пращат на специално изследване, което е или октероскан, или е PET скенер по-специален дотатек. Так той отиде на октероскан и се оказа, че има метастази в локалните лимфни възли. Тоест той е хванат точно на ръба, преди да направи чернодробни метастази. Може би сте чували, че някои от тези тумори, когато метастазират в черния дроб, могат да причинят така наречения карциноиден синдром, ако отделят серотонин. Това съм го публикувал в страницата. Много драматични обриви с зачервяване, флъш, с диария и тогава вече, когато има метастази в черния дроб, то обикновено тогава се появяват оплакванията, нещата стават доста сложни.
И така или иначе, тук ще спра споделянето вече, ако видя как. Видяхте го как изглежда. Сега този човек, пак ви казвам, беше с този тумор, който му се откри, с метастази в лимфните възли, но без метастази далечни в черния дроб. Той отиде на операция и сега е добре. Какво щеше да стане, ако той беше отишъл на друго място, където не се влезе в тънкото черво? Щеше да се каже, че между другото аз, когато излизах от дебелото черво, не видях полипи. Тоест, човека, който е работил преди мен, си е свършил добре работата. В дебелото черво наистина нямаше остатъчни полипи, т.е. първия път, като е махнат първия полип, след това не е пораснал нов, значи дебелото черво си е било чисто, което означава, че първият ендоскопист си е свършил работата така, както се изисква по протокол. Нали? Тоест, нищо не може да се каже против него, но самия факт, че не се влиза в тънкото черво, което е допълнително усилие, което не се заплаща, което, нали, го пише като препоръка, какво щеше да стане, ако в една паралелна реалност, ако този човек не беше отишъл? Щеше, нали, да му кажат: дебелото черво е чисто, нямаш нови полипи, няма нужда на тези години проследяване, поне да кажем 5, дори 10 години, може би, поне така е по американските препоръки, когато има чиста колоноскопия без полипи, е много голям интервала. И той след една година, може би дори и по-малко, щеше да цъфне с чернодробни метастази, които щяха да се открият. Тогава щеше да се направи образно изследване, най-вероятно компютърна томография или дори PET скенер. Щеше да се открие тумора в тънкото черво, само че вече с метастази, и щеше да му се каже на пациента: сега това е положението, ние не сме длъжни да влизаме в тънкото черво и, за съжаление, лош късмет, просто това е случайно, не е свързано с нещо, което сме пропуснали, не е свързано с полипите в дебелото черво, и съответно щеше да има далеч по-лош крайен резултат, отколкото е сега. Показвам и този случай не защото дали искам така да видите как дори с елементарно действие вие може да спасите живот, защото това на практика е спасен живот, а защото системата няма да го изисква това от вас. То ще зависи от вашите, как да кажа, разбирания. В много случаи вие ще смятате, че когато сте изпълнили изискванията на пътеката или сте направили всичко, което се изисква по амбулаторен преглед, вие сте си свършили добре работата, и съм убеден, че първия колоноскопист е смятал същото и той на практика е направил това, което е протокол, но това, което се препоръчва и което го пише в алгоритмите и в съответно американските официални или европейските официални документи на съответните дружества, дори съвсем минимално действие, което не е свързано с разход, не е свързано дори с толкова много време, виждате, че горе-долу една минута някъде ми отне да вляза в тънкото черво, дори това не се прави. Вие във вашите специалности ще имате някакви сходни ситуации, където може то дори не е да претупате нещата, обаче да го направите по протокол. Винаги, нали, работата по протокол, особено в България, е нещо, което е малко отчитане на дейност, а не задължително гарантиране на добър краен резултат за пациента. И това наистина добре илюстрира как с едно минимално допълнително действие, ако сте чели, че е хубава добра идея винаги да се влиза в тънко черво, да се интубира клапата, защото може да е един път на 1000, обаче това си е наистина спасен живот, наистина е много рядко. Сега друг случай такъв не съм имал, но е показателно. Това ви отнема една минута, но наистина при правилния човек може да промени живота му. Надявам се това да е било интересно. Мисля, че напреднахме с времето, пък съм убеден, че имате и някакви въпроси, може би 15 минути, за да направим все пак разговора ограничено в 1 час, без да се притеснявате. Каквото ви вълнува, може да питате или в чата, или да се включите като диалог. Нали, може да не сте съгласни с мен, даже приветствам хората, които не са съгласни с мен. И между другото, ще коментираме разногласията ни напълно цивилизовано и любезно. Ако някой не е съгласен, нека да каже. Ако смята, нали, че нещата са по-добре, отколкото че аз съм един гаден песимист, нека да се включи. Това наистина ще ми е много интересно. Може да питате за следването, за реализацията след това, смятате ли, че как да си изберем специалност. Сега това е много трудно, но първо трябва да обиколите няколко клиники и да видите реалната работа, защото тя може да се различава коренно от това, което си го представяте като студенти. Обикалете за по няколко седмици и виждате, искате ли да правите това нещо през
по-голямата част от оставащия ви живот или не. Ако не сте много сигурни, обикаляте още. Въпреки че в интерес на истината аз не съм съвсем убеден, че можете предварително да направите такъв избор от начало. Аз със сигурност, нали, аз не съм ходил да доброволствам, но нещата, които съм си представил на времето, сега осъзнавам, че са били много далече от истината. Сега трябва да знаете, че има специалности, които се търсят много, където ще ви е много по-лесно да започнете, дори без връзки. Обикновено, нали, има търсени специалности, където ще е много трудно да започнете, особено в големи университетски академични болници. Академизма в България е на много така почет, нали, когато трябва да говориш високопарни думи, но всъщност нищо да не казваш. Това е типичен пример за академизъм. Така че не съм убеден, че мога да дам такива съвети, но обиколете и преценете. Да, давайте още въпроси. Виждам, че някой вдига ръка. Може директно, отваряне на опашката. Не съм сигурен какво е това, но ако искате директно може да говорите и да се включите. Да, тук май дадох отговор. Момент. И на мен малко ми забива, може би защото има 100 човека на линия. Така, ето следващия въпрос. Ново дипломиран лекар съм от Медицински университет София. Забих ли или просто компютъра ми заби? Я да видя. Да, мисля, че... Нали ме виждате и ме чувате? Или пък загубих... Да, чуваме ви. Да. Така казва, че е новодипломиран лекар от Медицински университет София. Какво е мнението ви за специализация по общи вътрешни болести в България преди вземането на тясна специалност? Смятате ли, че има полза от нея или е загуба на години? Колебая се между тясна специалност и общи вътрешни. Така, това е много добър въпрос, защото сега, нали, аз също съм мислил по въпроса и нямам специалност общи вътрешни болести. Какво мисля? Къде в България се търсят лекари с общи вътрешни болести? Вие теоретично може да работите почти във всяка клиника, например и в гастроентерология, и в ендокринология, и в кардиология, предполагам. При нас има колега, който няма специалност гастроентерология, има вътрешни болести. Но въпросът е, вие смятате ли, че това ще може да го практикувате всеки ден? Тоест, ако работите в малка болница, където между другото няма нищо лошо, тогава може би ще имате повече пациенти, но лично аз смятам, че ако сте решили да се специализирате в дадена област, общите вътрешни болести няма да ви помогнат толкова много, колкото си мисли. Сега някой веднага може да ми скочи и да каже, това не е така. Обаче, медицината вече е толкова сложна като обем от данни, че примерно аз не мога да дам съвет дори за елементарни неща, свързани, да кажем, с кардиология, ама наистина с елементарни неща. Защото просто знам, че нещата, които аз съм учил като студент или дори след това, понеже ние се въртяхме между различни клиники по време на специализацията ми, нещата са се променили толкова много за последните 5 години, дори за последната една година, че знанията ни, ако не се занимавате само с едно нещо, те вече не са актуални. Те дори, когато правихме подкасти, колега лекар, който живее в Швеция, тя казваше, че още с отпечатването на учебника той вече е морално устарял. Тоест, науката се развива с бясна скорост и ние трябва някакси да сме в час с нея. Така че аз не виждам свръх голям смисъл да жертвате 2 години, защото мисля, че толкова е специализация по вътрешни болести. Тоест няма да имате полза. Никой няма да ви оцени, че имате вътрешни болести. Ако искате да отидете в чужбина, тогава може би тогава може би има смисъл, защото има интернисти, даже в САЩ се наричат хоспиталисти, мисля, че познавам такъв лекар, който живее и работи в Чикаго. Той е много добре като позиция, като работа и като семейен живот в чужбина. Да, в България не виждам смисъл. Така, дайте да видим следващия въпрос. Можете ли да споделите мнение за gut health? Само дихателен тест достатъчно ли е за уточняване на така наречената дисбактериоза или по-скоро фалшив термин? Сега това ми е една от любимите теми, не искам да влизам в подробности в нея, но сега, като чуя дисбактериоза, направо ми се повръща. В повечето случаи тестовете, които са за оценка на чревно здраве, каквото и да значи това, аз като гастроентеролог, при това доста четящ, не съм много убеден какво точно значи чревно здраве, нито пък кой е добрия микробиом, защото то никъде няма такова определение какво значи да имаш добър резултат на тест за микробиом. В повечето случаи
всякакви такива изследвания, които не са проведени в строго академична обстановка, в рамките на проучване или някаква научна разработка, са глупости. Значи, аз много често виждам пациенти, които идват с някакъв направен тест за микробиом, който обикновено струва няколко стотин лева. И имам такава теория, че една част от лекарите, които го назначават, получават пари под масата от лабораторията. Това е обществена тайна. Не смятам, че ще изненадам някого. Има си методи това да се случва. Т.е. когато насочвате пациентите към конкретни лаборатории, към конкретни... Т.е. си пишете името на бланката, процент от това отива за самия лекар под масата, което е много глупава и грозна практика, защото това е много, как да ви кажа, игра на дребно. Малко се отплеснах, но това се опитвам да ви кажа, че едната част от лекарите го назначават, защото имат комерциален интерес от това, а другата просто защото не знаят и не четат. И аз ги питам пациентите и добре, и имате някакъв резултат, няколко страници, какво означава това? Никой не може да ви каже, никой не може да ви интерпретира резултат, еди какви си бактерии има в дебелото черво. На този етап науката няма клинично приложение този резултат, освен при псевдомембранозен колит, което разбира се е инфекция с Clostridium difficile. Там нещата са ясни, но там се изследва токсин А или Б. В повечето случаи хората не говорят за това, имат пари и си ги дават за изследване на чревно здраве, но когато чуя чревно здраве, просто в повечето случаи настръхвам, защото хората си мислят, че знаят какво е чревно здраве, но просто не знаят. Аз не знам какво е чревно здраве, какво остава пък за хора, които не са се занимавали дълго време с гастроентерология. Така че избягвайте да правите скъпи тестове за микробиом. Ако говорим за дихателен тест, може би имате предвид за тънкочревен бактериален свръхрастеж. Това също е една тема, която мога много да говоря, но не искам. Сега, тънкочревен бактериален свръхрастеж или SIBO на английски, Small Intestinal Bacterial Overgrowth, не може да се развие тук така при човек, примерно, който е на вашата възраст без никакви рискови фактори. Трябва да имате някакъв рисков фактор или дългогодишен диабет, който не е добре контролиран, или някакви операции с промяна в анатомията, или дивертикул, някакъв доказан на тънкото черво, или нещо трябва да имате провокиращ фактор, системна склероза, например, което забавя перисталтиката. Не може така изведнъж човек на вашите години или малко по-възрастен изведнъж да развие тънкочервен бактериален свръхрастеж. Това просто не е рискова група да се развие. Хората, които имат такъв тип коремни оплаквания, в почти всички случаи имат синдром на раздразненото черво или функционална диспепсия, които са много чести заболявания, които сега се водят нарушения на уста, мозък, черво, DGBA. Малко бързо говоря, но който ме пита ще разбере. Така че хората си мислят, че се дължат оплакванията на, примерно, колит или гастрит. Това ми е любимото. Колит или гастрит се пише само за пътеката. Между другото, хората нямат колит или гастрит, имат нарушение на уста, мозък, черво, като синдром на раздразненото черво или функционална диспепсия, ама понеже в пътеката пише колит или гастрит, те си мислят, че имат, те нямат колит. Като кажете колит на англоязична публика, те смятат за уцерозен колит, пък вие смятате нещо съвсем различно. Няма да влизаме в тънкостите на пътеките, но да, като цяло не си давайте парите за скъпи тестове за микробиом. И много са въпросите, трябва малко по-бързо да отговорим, да не се впускам толкова много така. Мнението си за частните болници, специализацията там, между другото със всеки изминал ден и година, мнението ми за частните болници се повишава, това ще ви очудя, но частните болници знаят как ефективно да разходват ресурс, за което не важи задължително за държавните болници, но в частните болници поне няма някакви разхищения. Сега, че има по някой път спестяване на необходими изследвания или каране да се доплати от пациента, това категорично го има. Това, разбира се, може да е някакъв кусур, поне от гледна точка на пациента, но интересно е, че наистина в последните месеци ми се вдига все повече мнението за частните болници, което никога не би го казал преди 1-2 години. Така че специализацията там не мога да коментирам, защото не съм бил в такава болница да специализирам, но има и своите плюсови минуси. Смятам, че има разлики с тези при държавните болници. В частните болници, между другото, това, което е хубаво, че те ще искат да ви научат, за да им вършите работа, или поне частично, поне на тези неща, които трябва да вършите работа. Държавните не е много сигурно, че така ще стане. Така, можете ли да споделите сайтове или източници, които са били полезни и с качествена информация като цяло? Значи, това е много добър въпрос и сайта, който искам да споделя е uptodate.com. Това е сайт, където има синтезирана информация. Той е американски. Каквото и да напишете, това е буквално като Wikipedia, ама само за медицински неща. Той е сплатен достъп, но ние в Българско национално общество сме дали до голяма степен
достъп и сме обяснили как може лесно и сравнително бързо да придобиете безплатен достъп. Кандидатства се по една програма, където ви одобряват сравнително бързо и ви дават достъп за една година. Аз често посещавам този сайт UpToDate, особено по теми, с които не съм особено запознат. Даже когато трябва да направя справка за нещо, което е извън моята специалност, ползвам първо UpToDate, за да се запозная с актуалните препоръки. Там е много подредено и много лесно представено, така че това е сайт, който е истинско злато. Аз често го посещавам. Направете го и вие за предпочитане. Не го плащайте, защото той е доста скъп. Си осигурете достъп по начините, които ние сме обяснили на други места в българско рационално общество. Има и Medscape сайт, който е безплатен. Там също може да се регистрирате там, по-скоро за новини сайт, но също много добър и за коментари. Ще видите огромната разлика на коментарите. Става дума видео, интервюта и някакви подобни на чуждестранните лекари с българските лекари. Аз съм участвал в такива онлайн разговори, между другото с американски лекари, които буквално те правят препоръките в САЩ. Това, което ми направи огромно впечатление, е, че те първо имат огромно уважение един към друг. Тук в България това го няма. Наистина го няма. Уважението един към друг. И второ, че те, коментирайки те, буквално на всяко второ изречение им цитират някаква статия. Казват някакво твърдение, цитират статия, публикация в еди кое си списание, еди кой си първи автор, еди коя си година. Тоест те практикуват съвсем друга медицина спрямо нас и обсъждат всичко от научна гледна точка с цитиране на статии. Това аз разбирам под научна гледна точка с цитиране на статии в престижни списания, които са залегнали към протоколите. Така че аз бях участвал веднъж в такъв онлайн разговор с тях за една публикация, която между другото стигна до Gastroenterology, доста престижно списание, най-престижното в моята област с импакт фактор около 30, и като го обсъждахме това, те дори мен решиха да ме изслушат, което пък тотално ме шашна, защото аз наистина съм никой. Те са примерно 5-6 човека американци, които наистина те пишат протоколите, пък решиха и мен да ви дадат думата, което доста ме изненада, но така е. Просто те имат друго мислене за нещата. Не, че аз казах нещо, аз през цялото време си мълчах и само ги слушах, но видях разликата в нивата. Така, какво мислите за краткосрочните специализации за придобиване умения в чужбина, загуба на пари и време или нужна инвестиция? Това също е много добър въпрос. Аз не мога да кажа личен опит, защото не съм ходил на такива специализации. Важното е да си отговорите на въпроса. Те ще ви дадат умения или знания, защото ако е знания, може да си ги намерите и от тук и не е нужда да ходите в чужбина. Ако ще ви дадат умения, трябва да си зададете важния въпрос. Като се върнете тук с тези умения, които са ви показали, защото те уменията дълго време се трупат, но ще ви позволят ли тук да ги приложите? В повечето случаи отговорът ще е не. Т.е. вие ще сте надъхани да покажете това, което сте научили и са ви показали, но рутината в ежедневната практика най-вероятно ще наделее и няма да ви дадат, или поне на повече места няма да ви дадат, да ги приложите, освен пък ако не са ви пратили специално за това, за да правите някакви по-комерциални процедури, тогава може и да ви дадат, но иначе ако просто и така безцелно решите да отидете без да сте предвидили всичко, може да останете с лошото впечатление, че никой няма да ви обърне внимание и сте си загубили времето. За съжаление имам такива примери, те не са лични, но съм ги виждал с очите си. Какво е мнението относно ежедневието и ежемесечното приемане на пробиотици за профилактика? Това е абсолютна глупост. Между другото, често цитирам, че Американската гастроентерологична асоциация не препоръчва, подчертавам, не препоръчва пробиотици, той пребиотици, но пробиотици става дума в тази статия, при четирите основни, да го кажем, чревни заболявания, при синдром на раздразненото черво, при улцерозен колит, при болест на Крон и при псевдомембранозен колит, не препоръчва даването на пробиотици извън клинично проучване. Това означава, че не давайте рутинно пробиотици при тези заболявания. Масово се дават. Между другото, когато видя някой лекар, между другото не само гастроентеролог и други предписват пробиотици, без да имат доказателства за това, защото пробиотиците почти всички без един, доколкото знам в България, те са регистрирани като хранителна добавка. Щом са хранителна добавка, те по дефиниция, буквално по дефиниция, нямат убедителни научни данни за тях. Тогава защо ги изписвате? Сега най-вероятно или е пак е от незнание, или пак е от комерциален интерес. Не искам да влизам в тази тема, аз често я коментирам на стената ми, но за съжаление, всъщност това може би е добре да го отбележа съвсем накратко, че когато вие сте студенти или млади лекари, ще видите колко
примамливо е, когато фирмите ви обръщат внимание, защото вие сте, примерно, подритвани там от по-опитните си колеги, изведнъж идва някой от фирмата и ви става първи приятел или поне се опитва да ви стане първи приятел и казва, виж сега, тук моят продукт е много хубав. Те никога не ви го казват директно, нали, сега ще изписваш моя продукт и ние ще те дадем, или поне на мен не са ми го казали, защото ме познават, но те първо стават приятели с вас, водят ви някъде на вечеря, в чужбина, на конгрес или нещо такова и вие ще видите как това е много добре описано в научната литература, че започвате лека по лека, дори несъзнателно да изписвате техните продукти. Това е описано много подробно в книгата Influence на Робърт Чалдини. Нарича се реципрочност, когато някой ти направи услуга, ти трябва да върнеш, как можеш да върнеш като лекар, като просто му изпишеш неговите продукти. Тези за това го правят, между другото, ако нямаше ефект и не беше доказано, че те си подобряват продажите, просто нямаше да го правят. Между другото, това важи за абсолютно всички лекари. Някой смятат, че при тях това не важи, но това е абсолютна заблуда. Важи при абсолютно всички лекари. Даже знаете, че аз съм доста агресивен специално по тая тема и когато знам, при нас обикновено в сряда има такива презентации, аз просто си купувам, рано си купувам баничка и кифла, по някой път даже 2, за да не се изкуша от храната на фармацевтичните компании. Сега ще кажете, това е вече крайно, нали? Това е много маргинално даже, обаче това влияе. Нали? Това просто влияе, съм го видял с очите си, как след такава презентация и съответно след почерка започва сериозно изписване на съответния продукт. Това просто се случва. Така че трябва да знаете, че вие като млади лекари ще има някакъв интерес към вас от страна на фирмите, който първоначално ще ви е много странен. При мен аз също го имах в началото, ходех така на спонсорирани събития в чужбина, където те ми поемаха разноските. Сега, откакто създадохме Българско рационално общество, в последните 4 или 5 години съм чист, така да се каже, чист от тази дрога на фармацевтичните фирми и съответно нямам финансови взаимоотношения с тях. Нали, много лесно е да кажеш, защо нали, аз ще си взема там ползите, пък после си изписвам каквото си знам, ама не се получава така, повярвайте ми, не се получава така. И те го знаят много добре, че не се получава така. Иначе нямаше да го правят. Тук се отклоних малко по тази тема, аз обичам да се отклонявам, затова няма да... Дайте да продължим. Така, пробиотиците ги казахме, може ли да споделим мнение за общата медицина? Обща медицина като изборна специалност в България, между другото, според мен общата медицина е много перспективна специалност. Поздрави за доктор Николай Христов от Варна, който постоянно роптае, че няма повече колеги в неговата специалност. Той е общо практикуващ лекар. Според мен ще има недостиг и все повече ще има недостиг. Сега има си своите минуси, разбира се, че постоянно може да ви търсят по всяко време, въпреки че и това май го махнаха напоследък. Трябва да го питам доктор Христов дали е така. Но като цяло мнението ми е положително за избор на обща медицина като специалност. Как си обяснявате все още силното религиозно присъствие в медицината в България? Нееднократно съм го коментирал, аз съм открит атеист. Тук мога да изгубя на голяма част от публиката, но така аз не вярвам в Бог. Не вярвам, че медицината има място, т.е. религията има място в болницата. Болницата е секуларна институция и всяко такова намесване на Бог, който и да е Бог, е вредно за вас като лекари, защото по този начин, ако пациента оздравее, благодарение на Бог. Ако не оздравее, вие сте виновни. Горе-долу така могат да го извъртат, което не е добре за вас, повярвайте ми. Така че като един чисто секуларен човек, директно агресивен атеист, случва се това. Даже скоро имаше някакво поклонение пред мощи, което коментирах, което просто не му е мястото там в болницата. Нали, поклонявайте се пред мощи колкото искате в църквата, примерно Александър Невски, обаче не го правете в болниците. Тестовете за хранителна непоносимост, не алергия, също една много голяма тема. Тези, които са базирани на ИГГ и антитела, са тотално отхвърлени, както от гастроентерологични асоциации, така и от алергологични. Не ги правете, те също са много скъпи, над 300 лева повечето и хората, които ви пращат натам, обикновено не знаят въобще какво правят или имат комерциален интерес, защото те са буквално отхвърлени. Не, че има някакво неутрално мнение към тия тестове, ми казват не ги правете, това казват препоръките. Така че внимавайте и къде ходите на прегледи. Кои източници бихте препоръчали да използваме да се образуваме на тема правилно хранене, грижа и профилактика на ГИТ? Сега това е интересен въпрос. Грижа или профилактика на ГИТ. Единствената грижа и профилактика на ГИТ, която мога да се сете, е, че трябва да си правите скрининг за рак на дебелото черво. Всякаква друга профилактика не знам какво точно означава и ако някой пък знае, нека да ми каже, защото аз наистина не знам какво означава грижа и профилактика за гастроинтестиналния тракт. Така че скрининга на рака на дебелото черво, това е нещо, което трябва да се прави. То е строго научно базирано и с огромни ползи, както за
самите пациенти, така и за здравната система. Всичко друго може би малко влиза в алтернативните грижи, което знаете, че аз не съм им фен. Така как става кандидатстването за достъп към сайта, това мисля, че после може да го коментираме, защото е доста сложно. Пише се към една фондация, кандидатства се към нея, те да ви платят членството в UpToDate и те обикновено го приемат, особено пък ако си напишете кандидатурата с ChatGPT, което ние вече го правим при това от доста време. Смятате ли, че специализацията в чужбина е по-качествена? За по-качествена със сигурност смятам, че е по-качествена. Дали е по-добър избор, не мога да коментирам, защото всеки има свои приоритети. Например, аз сега ме питат защо не емигрираш, защото семейството ми вече не позволява да емигрирам и трябва да си стоя в България. Така че за по-добър избор, ако приоритетът е да научите повече и да можете повече, със сигурност и по-добър избор и със сигурност и по-качествена. Така, ще има ли качен запис? Мисля, че ще има. Бяхте обсъждали една книга, писана от медицински представител относно практиката с реципрочност. Може да споделите тази, която цитирах на Чалдини Influence, тя не е писана от медицински представител. По-скоро, може би съм коментирал друга книга на Бен Голдейкър, Bad Pharma, където на български е преведен като Капаните на фармацевтиката, което е доста глупаво преводно заглавие, но прочетете я нея. Тя има и на български. На Бен Голдейкър, Bad Pharma е оригинала. Там ще научите много добре за тези практики, които се случват. Проблемите с фармацевтичните фирми са точно тези. Между другото, не че някой крие лекарството за рака, което е доста абсурдна конспиративна теория, а точно, че те се опитват да контролират медицинското предписване, по някой път успешно, по някой път не. Между другото, аз съм чувал или съм разпитвал бивши вече фармацевтични представители, някои от тях казват, че в по-сериозните фирми се прави специален профил на съответните лекари и се подхожда спрямо тях. Т.е. те използват научно базирани методи как да подходят към съответните лекари. Примерно към мен въобще могат да не ме заговорят, защото знаят, че няма да пробият, докато при други знаят как да подходят. Така, много често съм виждала заболекари да предписват пробиотици, когато се налага прием на антибиотик. Винаги се чудя дали е нужно. Не искам да коментирам заболекари, там не съм убеден, че съм компетентен. Има ли поле за изява генетиката в България? Какво смятате за тази специалност? Много хубава специалност, според мен, и със сигурност има поле за изява. Ще има ли повече лекари генетици, защото в момента в България са много малко. И последен въпрос, нутригенетиката има ли реални ползи за човека? Не съм чел за конкретни ползи от нутригенетиката. Смятам, че на този етап нутригенетиката е по-скоро някакъв хайп. Как е на български хайп? Някакъв такъв преходна мода, която да си дадеш парите за по-скъпа храна, примерно, или за специфични за тебе диети, които са доста абсурдни сама по себе си. Така че за генетиката твърдо да, за нутригенетиката съм доста скептичен, че към момента има ползи. Кога направихте първите си стъпки в писането на статии и кейс репорт, имате ли съвети за студенти, които отрано искат да започнат с това? Между другото, в началото беше много трудно, много трудно. И първоначално ми отказаха, може би 3 или 4 пъти. Тогава и стила на писане ми беше много лош. Сега го осъзнавам от днешна гледна точка и отказите на практика ми бяха в кърпа вързани. Така че това, което препоръчваме е да четете много кейс репорти или статии и тогава някакси естествено ще ви дойде и стила на писане, изразните средства, може да ползвате ChatGPT даже сме имали такава лекция, има я някъде на запис в нашия канал Българско рационално общество, как да ползваме ChatGPT, най-вече за оформяне на статия, т.е. вие си давате, пишете си там на що годе е добър английски, си пишете текста и ChatGPT после може да ви го преобразува в доста по-научно така изглеждащи native English, което ще ви спести много мъка. И бихте ли споделили мнението си за приема на пробиотици? Сега, това приема на пробиотици при приема на антибиотици има толкова много ситуации, в които може да се дават т.е. антибиотици и не бих искал да коментирам всяка ситуация, защото примерно може да се дават както е при гастроентерологията, при Helicobacter pylori, курса за ерадикация, но това е доста различна ситуация, например тази, която горе споделихте от заболекарите, които го правят. Така че специално това в така общо зададен въпрос не желая да го коментирам. Тук има фенове на Бен Голдейкър. И какво мислите за Full DNA sequencing? Имате ли наблюдения за добри фирми, които го правят? Отново, Full DNA sequencing е малко като с микробиома. Каква информация ще ви даде това? Даже когато е разчетен за първи път човешкия геном, това е било преди може би близо 20 години, ако не и повече от 20 години, те са
разчитали, че ще има огромни постижения след като го разчетем, обаче се оказва, че не е точно така. Тоест, каква информация ще ви доведе това, че има конкретни варианти на гени? Не е задължително да има клинично приложение. Ако, примерно, трябва някакво специално изследване, което е, примерно, преди терапия, да кажем, тогава те ще ви го направят специфично. Ама така да си го правите профилактично отново, на този етап смятам, че е загуба на пари. И се надявам, че не съм ви досадил много. Това беше и последния въпрос. Малко, да, доста теми засегнахме и да се надяваме, че ви е било полезно. Аз съм така, смятам, че доста директен с вас, по някой път дори с риск да обидя някои хора, но това е положението. Има други хора пък, които са прекалено коректни, но в българската система прекалено така смирените лекари много се уважават, просто защото не създават проблеми и нещата си върват по-старому. Благодаря ви. Ние, между другото, преди време мислехме да правиме някакво обучение в София или включително и да се излъчва на живо. Някакси след това загубихме тази идея, защото бяхме много заети или по някаква друга причина, но не сме го забравили. Тогава малко трудно, щеше да ни е трудна организацията, въпреки че фармацевтична фирма ни предложи да ни помогне с зала, с всичко, но ние пък и отказахме на фармацевтичната фирма. Така че благодаря ви, че бяхме заедно. Аз го прекарах това малко като монолог, но мисля, че беше полезно, защото ви дадох директни ценни съвети, макар и по някой път груби и неприятни, но това е положението, това е моята гледна точка за нещата. Някои други ще ви кажат, че нещата са супер, че България се развива медицината и аз съм много песимист и неприятен тип, който плаши студентите. Може и така да е, не го отричам, не съм убеден, че не са прави, но бъдете най-вече активни, любознателни, четете за знания и за умения, а не за изпити, а не за отчитане на пътеки и на процедури. Това ще ви доведе до проблеми рано или късно, защото ще видите, че в някакъв момент вие може да знаете повече от околните, което пък за тях представлява някаква заплаха. Нека да завършим с това, че трябва да четеме повече и аз сега отивам да чета и след малко ще публикувам нов клиничен случай в страницата Доктор Стефан Митев. Знаете, че там почти няма ден, на практика няма ден, в който да няма клиничен случай, подобен на този, който ви показах. Така че след време ще кача и записа някъде и да се надявам, че ще стигне до повече хора. Благодаря ви, наистина оценявам, че през повечето време бяхте 100 човека. Чао и до нови срещи!